сладко или така ще си имате. Не трябва. Сладко ли бе? Сладко? Да ви сложа ли малко вода? Бая. Или ви бързахте да го глътнете? Те пият чисто. Не, тя не е толкова много силна сега. Какво мисля, че 70 градуса ли? 42-3 градуса е там. Че снимаме тортата, бе. Помисля, че... Данче ръката ти фанахме с чашата. Тъкно. Хайде. Да налеем на вас такова. Добре, искам да питам, кой са и същичките? Аз? Що? Не са ли слага тебе? Те никъде не пише 90, бе. И как бе? Как ще пише 90? Нищо. Става против уроки. Сега на вас то. Червено. Червено, да, на нас червено. Данче документирам с червеното. Само чевиите ви се виждат. Я подухайте още малко. Айде, Зари, двете. Хичи не ме слушат главите, ама какво направим? Хичи не ме слушат главите, ама какво направим? Айде на здраве. Аз съм. На мен с комарче, с видено мушичка бъде. Тя твоята е винаги звена мушичка. Мамо, здрави. Той не може да каже, че е зима, бе, 5 декември, не е Да. сега. Остана обади ли сладия си, лика? Не звънях, обаче не дигна, изключи нещо. Ела си не бе, Тона. Айде, дай. Айде, ма Данче, стига въртя тази глава, ма. Те ми ясно. Снимай с... Да, то не искаше червено. Айде, Червено. Кой пи червен? Питай Данчето. Аре, ма Данче, гледа насам. айде. Нищо не искам аз. Здрави. На здраве. Даже и съзрава неща. Само снимки с чаши имат. Нищо друго. Да ми снимама. Чакай, ще таковаме. Запалим Не нощ не торта. взимахме, нали? Айде искам торта, запалете. Чакай, ние не сме запалили. Ма дайте такова. Дядо, сега ще духаш свещичките. Той иска 90 свещи. 90 свещи нямаше да... Трябва да един квадрат торта. Виж какъв хубав ден. И Айде, вчера на съската пак къв хора. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Дайте на немски, ма той не знае на английски. birthday to you. Айде, духай. Духай. Духай си. Намисли едно желание. желание първо. Още Духай. един. Браво! Айде. После на Ама 100. не му правим малко алаброса, ма. Добре, добре. Добре, ма, добре. Добре, той добре. Сега ще кажеш, че... Вчера Леля не те знам. Сега виж каква торта съм направила на тати. Милай, донеси